Национална награда за цялостен принос в фолклорното композиране беше връчена на Живко Желев от ПВА Добруджа и ръководител на оркестър Бисери. На събитието присъства и талантливия наследник на Живко Желев, който е пианист. Тази година голямата награда на класация над пяване се връчва за цялостен принос в развитието на българския музикален фолклор за изминалата творческа година. Преди да издадем името му, нека се обосновем относно това решение. През последната година той работи върху следните проекти. Авторски юбилеен албум, заглавен музика, която оставя следи. Музикална визитка на Lions Club, музикални мостове. Музика към електронна визитна картичка на град Добрич. Албум на община Генерал Тошево. Двоен юбилеен албум на Калинка Вълчева. Трета и четвърта част на самостоятелните албуми на Дичо Дичев, Бисери от Странджа. Музика към танците Кукери и Северняшки танц. Аранжименти към 6 песни на Верка Сидорова в изпълнение на Галина Дурмашлийска. Пригответе се, имам да чета още много. Традиции и съвременност. Юбилеен албум на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа по случай 60 години от основаването му. Аранжименти на 9 пиеси от албум на добруджански изпълнител на акордеон и хармоника Стефан Георгиев. Песни на Горда Болка, албум на Атанаска Станева, включващ 16 песни от добруджанския край. Музика към филма На смърт, ранени от любов. Също така, той е ръководител на оркестър Бисери, с който участва в концерти и сватбени тържества, осъществява записи в Българското национално радио и Българска национална телевизия, работи върху самостоятелни проекти съвместно със своя син Пламен Желев и продължава да осъществява записи с професионален фолклорен ансамбъл Добруджа, както и да създава свое авторско творчество, базирано в основна степен на българският музикален фолклор. Уважаеми слушатели, скъпи гости в първо студио на Българското национално радио, вашите аплодисменти за композиторът, аранжор и диригент на оркестър и хор при професионален фолклорен ансамбъл Добруджа Живко Желев. Заедно от 15 години, заедно в оркестър Бисери и в ансамбъл Добруджа. Познавам неговата работа много добре. В течение съм на всички негови проекти. Въпреки това, слушайки предаването по Българско национално радио, бях доста изумена от неговата продуктивност. Може би до тогава не съм си давала сметка колко много музика е написал, колко много музика е сътворил. Познаваме се с Живко Желев още от музикалното училище в Котел и сме имали едни и същи учители. Приятно съм изненадан от авторския му албум. Слушайки пиесите, изпитвах усещане и вълнуващо пътуване във времето и докосване до различни стилови нюанси. Реализирана с вкус, музиката на Живко ще радва почитателите на неговото изкуство и съм сигурен, че ще остави следи в българската култура. Той не е по стандартния начин. Стандартния начин, била съм и от други хорове, дават партитурата, ние се разписваме щимове или направо готови щимове и работим по въпросната партитура за концерт или запис, в зависимост от това. При нас нещата се случват по по-различен начин. Дойде един ден и казва, ще ви дам една каденца, с която да се разпявате с нея. От тази каденца се получи песента с изпълнение на Пламен.